Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще се срещна с Георги, който събира отбор достоен за Шампионска лига по IT. Георги, здравей! Здравей, Христо! Ти си селекционера на IT шампионски отбор, така ли? Да, аз съм IT тим менеджера на 80 човека. Това са хора на различни позиции, всеки със своите собствени нужди, желания, които аз менажирам или координирам. А коя е най-интересната част от тази работа? Тимбилдингите. Така ли? Определено. Тази сълта имаме организиран тимбилдинг, който ще е пейнтбол и ще даде възможност така на хората да пострелят по техните преки ръководители. Малко да отпуснат напрежението. Има ли много предизвикателства? Ежедневно. Всъщност това е част от работата. Това е нещото, което мен лично ме кара да идвам на работа с желание. Предизвикателство. Кой ти е любимия бенефит на KBC Global Services? Мултиспорт картата. За какво използваш? Използвам я за да ходя на йога и да разпускам след натварения работен ден. Кажи ми сега, кое ти е любимото място в офиса? Малката кухня на втория етаж. Що точно малката? За разлика от останалите кухни, които ние имаме, тя по-скоро прилича на Open Office. Спокойно можеш да си приготвиш кафе или да обядваш и да продължиш да вършиш работата си. Много добре звучи. Сега ще отида да я проверя. Много ти благодаря, Георги. Аз също.